Айде да видим с... Случи все време да е някъде велица. Няма да дойде. А? Вика, случихте време, викам, ако велица няма дойде. Да. Кого накачули от тук лидерчетата. Супер. Айде, мерси на тебе. Какво стана? Пак ти телчето спасява положението. Намокриме ръката. Страхотна рибка. Айде, бягай. Ето го ти телчето. И се втосахме го. Интрудера. Айде, тая дръжка. Идеална. Само че малко кофта се е хванала за окото. Аз си... Чудесно. Много... Май да. Айде бе. Добре, се втосахме и на воблер. Здравей, колега. Сега фанах една на воблер. За много години. Къде е горе? Тук. И горе фанах една на силикон обаче. Да. Аз му скъсах му ниби. Ама успя ли да фанеш нещо? Не. Не си още. Една риба се дигна. Не, аз съм без вези, той дига спада. Ти с неговата, Дойдох да видя. Та ми трепери сърцето, не мога да им дойда. Съм знал 6. Тук е даже май пълен комплект. Интрудер въдица с интрудер воблер. Взимал ли си? Не съм взимал. Не. Добре, ще ми донесеш ли? Ще донеса, бе. Добре. Ще кажеш кога? Това ли е тази най-късата, която е? Да, 534. Другата беше 564. Много добре. Аз не знам как се държи това. Много макефи. Ето. Фанак? Няма проблем, къса е той воблер е 8 лея. Не е 28. Еми да, сега с него фанах.
Гърция? Гърция мъжко капо завъртяхме. Аз ходих не миналата, по-миналата седмица, което на гумица. И? Тъжно. Така ли? Да. Първата сутрин. Не бе, виж бе, 1,60 и 1,68 са. Да. 8 см разлика имат. Първата Да. сутрин спах на платеря. Първата сутрин един въврак 2 км и викам, запуках ги. Да. Запуках от смях. И на последната вечер една баракуда на живота малко. Как си, момче? Тук отговарям на съобщения. Успя ли да се разпишеш? Да, сега с воблер и там на силикон горе. Ага. И аз чак под стената вече успях да хвана една малка. Иначе сме отличници. Така! Даже да има на видео. Как ме познавай? Тя също ти ме познавай и дойде. Го. Само ковчето. Само ковчето. Да? Въдицата! Стоп! Леко! Не бе, тази самоковка, бе, як Не е да са самоковка. пораснали, бе. Не е самоковка. Не е ли? Самоковките са оранжеви. С оранжеви точки. Иначе сигурно от много. Тя си е от Настъмче. една от първите настънчета. Дебелана. Те са станали дълги, аз си малко видях една наша дълга, ама не е дебела, обаче са дълги. Не се удържа, бе! Браво. Чакай. Са ги изяли. Чакай да те снимам хубаво. Ай. Чакай добре да те снимам хубаво. Айде. Леко ще ми отнесеш воблера, бе. За малко ще я мини през воблера. Вече хубаво. Добре, носим тука и нататъка. Едно, две, три! Леко. Бобе? Но, аз ти казах вчера. Жорка повъзпали са струните. Знаеш колко беше блок? Перничка с каритка. Дал ли си го това? Майко! Някой питаше дали са с кожичка. Това е по естерите, сте страшна работа. Гледай сега, чуй. Тия снимки да видите, че се увеличи. Като пари, като брой. Абсолютно. Кажи, тая година дигаме таксата. Заради коланите таксата вече е 100 лева. Ако турате една бутилка в ресторант, е трудна работа. Не, момчето се Не, виж колко малко е човек. Идеално е. Накапи са и тук малко от това. Ти умери си ръцете. Не. Те са с пастървата и водораслите от реката.